се напред и не се опочваш. Змейки, приближава ли се релефа, изтегляш се напред, като не искам да стиш твърде близо до склона. Добре. Бери всичко да е закъщено. Аре, Хьоре, тази е за тебе. Да видиш, че и нас като рода не бива за нещо. Тук ме хваща нещо като термика и ме дига нагоре. Не знам дали виждаш. И затова сега ще се обърнем леко в ляво по залеза. Оп, още малко в ляво. И ни пусна термиката. Внимай, но се окаже, че нямаш път към равнината. Сега вече завиваме надясно. Гледай, искам непрекъснато да хвърляш по едно око на поляната за кацане. Стой по, така че да имаш винаги чист път към нея. Е, тук има някаква много активна термика, която постоянно ме дига нагоре, което е горе-долу добре. Така леко завиваме в ляво и продължаваме да си караме търкалото. Ако виждаш там белия бус... Можеш леко да го обереш и да го караш обраничко. Оп, само разтърси малко. Малко дясно, обраничко леко. Обрано, добре, обери. Така, обери го, малко дясно, така дреж го. Само додаваш лява или дясна, ако трябва. Е, тук много ме разтреса вече. Така. Малко лява. Но само додай леко лява. Само додаваш, управлението. Дай ляво управление, защото летиш само в нас винаги. А, така, достатъчно. А, така. Айде, обирай. Дръж, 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 дръж. Апа! Окей, благодаря.